Здравейте! Как се грижите за вашата кожа? Какви продукти използвате? Как си ги набавяте? Сега ще ви покажа един лесен начин, за да си набавите всички продукти, които са необходими, за да се погрижите добре за кожата си от главата до петите и то без да излизате от къщи. Аз съм Тодорка Митева и всичко това ще стане благодарение на новия електронен каталог на Oriflame. Къде да го намерите? Първото място, където можете да откриете каталога, е в моя блог. В секцията каталог. Ето тук е линка към каталога. Другото място, където може да откриете каталога, е в моята страничка във Facebook, където редовно публикувам материали за продуктите от каталога и други интересни послания. Можете да изпратите имейл адрес до мен с subject на писмото нов каталог и аз ще ви изпратя линк към каталога. Сега да започваме. Какво представлява новия каталог и как можем да го ползваме? Ето това е новия каталог. Най-отгоре, виждате, е вашата пазарска кошница. В нея в момента няма все още нищо като продукти и 0 като стойност. Под пазарската ви кошница са данните на консултанта, който ви е изпратил каталога, в случая моите. Имената ми, адреса и имейла. Можете да го ползвате, за да ми изпращате писма. Какво предстои нататък? Движението в каталога по странички се извършва чрез бутончето с стрелкичка. Съответно, като минем на следваща страница, отляво се появява и друго, чрез което можем да се връщаме назад. Под самия каталог, отдолу, виждате продуктите, които са съответно на страничката, както и други допълнителни, които можете да си добавяте в кошницата. Как става самото добавяне в кошницата? Ето тук виждате новия Еколаген дневен крем против бръчки на Oriflame. И ако искате да кажете с Богом на бръчките, можете да си вземете крема. Когато изберете, като кликнете върху него, се отваря прозорчето с описание на продукта. Има каталожния номер в каталога, описанието, стойността, на която може да си купите крема и съответно бутончето за добавяне в кошницата. Когато кликнете върху бутончето, ето, излиза веднага, че сме добавили продукт 1 и неговата стойност. Така продължаваме напред с разглеждането на каталога. Разглеждайте внимателно продуктите, които са в каталога, са страхотни, казвам ви го от личен опит. Ето това е нощния крем Еколаген на Oriflame с екстракт от растителни стволови клетки и за да подсилите ефекта от дневния, можете да си вземете в комплект и нощния крем. По същия начин става добавянето. Ето, добавихме и него в кошницата. Вече имаме два продукта в нашата пазарска кошница и сумата, която ще трябва да заплатим, когато ни доставят продуктите, е 47 лева и 80 стотинки. Така, продължаваме напред с разглеждането на каталога. Каталога на Oriflame е оформен много добре и е подреден по секции. Така че можете да се възползвате от това и всеки път, когато го разглеждате, вие ще свикнете с неговата структура и ще намирате по-лесно продуктите, които ви интересуват и които са на промоция, така да се каже. Ето тук в началните страници обикновено има красива оферта, от която може да се възползвате, ако сте изпълнили някакво условие. В момента тази оферта е
ако сте направили 35 лева от каталога в продукти, може да си закупите комплекта шоколадови мечти на стойността от 9,90. Така че можете да се възползвате. Ето тук са другите оферти. Продължаваме с разглеждането. Две намалени. Да видим да си избереме още нещо. Това са супер кремовете Optimals за различен тип кожа. Тук са мъжки парфюми. Изгодно предложение. 2 за 37,80. Ето и новия мъжки парфюм. Влязохме в мъжката секция. Така че, ако някой ваш познат има скоро рожден ден или просто повод, можете да го зарадвате с качествена козметика на добра цена. Ето и офертата ние обичаме. Тук в тази секция винаги има продукт, който, ако сте ползвали веднъж, винаги се връщате към него и се влюбвате в него за винаги. Вече сме в секция аромати. Тук са ароматите за дами. Така, ето и природата, секция. Страхотни продукти, които придават свежест и енергия на тялото през целия ден. Ето и серията Мед и мляко. Вече сме в грим. Страхотните продукти. Така, ето серията Demi Moore. Холивудски блясък. Ето тук Академия грижа за ногтите. Има страхотни продукти, които много добре се отразяват на вашите ногти. Здравителя за ногти е на страхотна цена. Ето, добавяме си един. В него има калций и витамин Е и прави ногтите много здрави. Така, продължаваме нататък. Серията Very Me. Така. Можете да си разглеждате каталога. Тук е вече грижа за кожата. Секцията. Страхотните кремове за различните нужди и различните типове кожи. И грижа за тялото и косата. Я да се върнем тук. Ето така. Един невероятен нов продукт. Ексфолиращ сапун. Добавяме си го в кошницата и него. Стана ли? Ето, готово е. Вече имаме и сапун, шведска спа терапия. Продуктите от тази серия са невероятни и действат много добре на кожата. Интимен гел и серията тук. Вземете ги още сега е секцията, в която има продукти с голямо намаление до 70%. Такива, които са за последен път в каталога. А тук е и новия продукт на Wellness, билковата напитка в два варианта, релакс и тонус. Шейковете на Wellness, шампуаните
цветовете за различни типове коси. И ето тук изгодните предложения. За да изберете нюанс от лака, трябва да ползвате палитрата. В момента това, което виждате отгоре, е избраното Baby Pink като цвят, първото обикновено, но да речем, че искаме ето този. Добавяме го в кошницата и продължаваме нататък. Тук вече го добавихме няколко пъти, после ще ви кажа и как да редактирате. Невероятната спирала и новото червило на Oriflame цветна капка. Ето, това не е, ето този цвят, например. Така. Червилото цветна капка има уникална форма и много добре приляга на устните, изключително лесно се нанася. Молив за очи на изключителна цена, подаръци за последната минута и най-добрата оферта фондютена Everlasting. Това беше каталога. Аз изключително бързо го прелистих, но когато вие го получите, ще си го разгледате подробно. Сега да продължим с поръчката. Това, което е в кошницата, трябва да го изпратим. Когато кликнете върху пазарската кошница, съответно ви се зареждат продуктите, които избрахте. Ето тук е количеството от всеки един от продуктите, а от следващата колонка това е цената. Бутончетата за изтриване са ето тук, ако искате да махнете изцяло продукта, който сте сложили в кошницата си. Тук обаче по погрешка съм натиснала 2 пъти, така че можем да редактираме сега една бройка и тук съответно една бройка искаме. Ако искате съответно от друг продукт пък повече, по същия начин можете да коригирате. Ето виждаме общата цена на продуктите в нашата пазарска кошница. Можем от тук бутончето да изпразним всички продукти, т.е. да изтрием всичко наведнъж. Или съответно да продължим с пазаруването от това бутонче, което е тук. При обновяване на кошницата се появяват актуалните цени, тъй като ние променихме тук бройката. И ето вече се смени цената. И тук. Така. Продължаваме нататък вече с самата поръчка. За да поръчаме е необходимо преди това да сме прочели условията за ползване на електронния каталог, които можем да разгледаме след като кликнем върху линка. Така. И съответно да се запознаем добре с условията за доставка, за плащане, как можем да направим рекламация, какви са съответните права и така нататък. Ако не сте сложили отметка в квадратчето пред съгласен съм с условията, няма да можете да пуснете вашата поръчка. Ето, вижте какво се получава. Трябва да се съгласите с условията за ползване преди да продължите. Ето, така вече поръчваме. Идва ред на нашите данни. Въвеждате име и фамилия, телефон за връзка, разбира се не с такива знаци, въвеждате си актуален телефон, на който ще можем да ви открием, за да потвърдите поръчката и да се оговорим как можете да я получите и съответно имейл адрес,
на който ще получите съобщение за пуснатата поръчка. Съгласявате се с условията, поместени тук, и натискате изпрати. С това вашата поръчка е изпратена. След като натиснете бутончето за изпращане, на екрана се визуализира прозорец, в който са координатите на консултанта, който ще изпълни вашата поръчка. Съответно имената, имейл адреса и телефона му за връзка. Ако имате някакви въпроси, можете да се свържете с него. Приключихме с поръчката. На имейл адреса ето тук получавате имейл за това, че имейл е автоматичен, пуснали поръчка и че благодарим за тази поръчка. Пак имейл адреса и телефона на консултанта, съответно продуктите, които вие поставихте в пазарската си кошница. Това беше с пазаруването. Не е трудно, нали? Очаквам ви. Може да ползвате новия електронен каталог, да пазарувате, докато сте си вкъщи, и да се грижите добре за вашата кожа. Тя ще ви бъде благодарна за това.